читалище, заедно 4 поколения на сцената. Това е голямото семейство на читалище Нов живот, село Петърч. Искам да ви кажа, че днешният ден е само началото на цяла седмица невероятни тържества, които за вас читалището съвместно с кметство Петърч са подготвили. Само 2 акцента. Не пропускайте Швейк във вторник от 19 часа. Една комедия, която ще ви събере от смях. И закриването на празниците на площада в събота от 19 часа с ансамбъл Българе и празничната заря. Дечи